темата за взаимоотношенията. Но аз останах с така чувството, че не казах май всичко за поздравяването в църква. Така че има втора част на поздравите, които отправим един към друг в църква. Вярвам, че ви правя впечатление колко често в посланията има поздрави. Поздрави към конкретни хора и поздрави към цели църкви. Културата ни казва, че трябва в този свят да се поздравяваме. Учим дори децата си да поздравяват, където и да отидат, да поздравяват. Ако там обаче го правим понякога просто така, защото така е прието, в царството на Бога поздравът е много важен. И както казахме предния път, той не е само свързан с това, че ние сме едно тяло, взаимно свързани и зависими един от друг. Това е, искам да го кажа, това е отношение на почет. Няма да търсим конкретни места. Ако прочетете Римляни 16 глава, може би най-поздравителната от всички в Новия Завет, аз ги броих, може съм сбъркал, но предполагам, че няма да има проблем да ми простите. Броих 20 поздрава. Повечето бяха към конкретни хора и има един поне, който е така в по-общ план. Било е много важно за апостола да почете тези, които особено много се трудят. И в този поздрав всеки един от тях, към които отправям, да намери и да почувства и да преживее Божията благодат, благоволение, милост. Понеже дори думата благодат се превежда като благоволение, благословение и добрина. Аз вярвам, че трябва да благославяме всички и да поздравяваме всички. И особено много онези, които активно служат, показвайки своята почет и уважение към това, което Бог е Бог в живота им. Като разгледа така посланията, направим впечатление, че в послание към галатяните и към ефесяните и в Откровение не се споменава директно думичката поздрав или поздравява или да бъде поздравен и така нататък. И по този повод искам да прочета едно слово от Второ Солунци, третата глава, 17 и 18 стих. Глеждайки се внимателно в Божието Слово, ще установите, че всъщност и към галатяните, и към ефесяните, и в Откровение има поздрав, без да е упоменато конкретно, че се поздравява някой. Защото поздрава съдържа нещо точно определено, което го обаче го има навсякъде в Божието Слово. Новия Завет. Поздравът с моята собствена ръка, който е белег на всяко послание, аз Павел пиша така, две точки. Какво е съдържанието на поздрава? Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички вас. Амин. И ако прочетете Галатяни, Ефесяни, Откровение, там винаги има благодата на Господа да бъде с всички вас. Така че когато се поздравяваме, може да не кажеш слава на Бога, може да кажеш благодата на Господа да бъде с теб. Може би ще кажеш, но то е малко дълго, дай да караме накратко. Ами, има много сила в това слово. Благодата на Господ Исус Христос да бъде с теб и с всички вас. И много често, почти винаги, ако сте забелязвали, последните думи, които казвам обикновено, молитва,
е благодата на Господ Исус Христос да бъде с вас. Понякога казваме любовта на Бог Отец и общението на Святия Дух, но благодата е много важна. Това е цялото добро, което Бог е изгледал в живота ни. И ти се молиш, и ти поздравявайки по този начин благодата на Бога да бъде с теб, ти препоръчваш човека на Бога да бъде дори физически здрав, за да може той да служи на Бога. Защото няма как, когато не си физически здрав. Но това е най-малкото. Знаете, че има много повече. Има благодата, е сила в духа, сила за промяна. Това е Божието Слово, което ни екипира. Това не е само всяко добро дадено нещо, но всяко нещо, което тези добри неща носят в живота ни. Защото силата не е просто Бог да те помаже и да излезе сила от теб. Ама тази сила не е ли благословение за тебе? Тя не остава ли трайна следа в твоето сърце? Ние ни просто не освобождаваме сила. Ние сме някакви дистрибутори само на сила, нещо да кажеш, той е лицензиран пратеник на Бога. Не. Да, ние сме силове на Бога. Бог ни употребява. Но притичайки тази сила, това благославя и нас. То оставя своят белег. И така. Това е същината на поздрава. Това е момента. На много места той казва, особено за поздрава той държи да го напише лично. Не чрез някой друг, който да пише писмото или посланието. Той казва, това е моята ръка, това е моят подпис. Искал е той да го освободи към тях лично. Към Лазаря му напиша, с моята ръка, собствена ръка. Благодата на Господ Исус Христос да бъде с всички вас. Защото същината на Новия Завет не е ли да живеем в благодата на Господа? Нали, това е същината на Завета. Законът дойде чрез Моисея, а благодата и истината дойдоха чрез Христос. Всичко, което благодата съдържа, изкупление, спасение, оправдание, изцеление, възстановяване, снабдяване. Ако щете дори очистване, всичко това се съдържа в благодата. Всяко добро, всеки плод, всяка една добродетел, всичко това е съдържание на Божията благодат. Амин. Целувките няма повече да хвърля. Целувах ми се предния път. Който е целунал, целунал. Продължаваме да говорим. Как взаимоотношенията влияят на физическото ни здраве? Но покрай всичко това има и моменти, които просто така трябва да ги видим. Не са неща, които вие не знаете. Но понякога, когато слушате Словото в църква, това ви помага да сте по-точно прицелени в Божията цел за вас. Така че понякога Словото е да можеш да се фокусираш още по-добре. Ама преди това искам да кажа нещо друго, защото да ви кажа, станах жертва на една лека заблуда. И повода беше в четвъртък, ставаше въпрос за Саул и така. И аз много силно твърдях, че само веднъж Божия дух е бил върху Саул. И ще ви кажа защо. Защо аз се заблудих. Знаете ли, че когато го прочетох отново, аз казах, аз това скоро го четох. И защо точно този момент за Божия дух, не за пророците, за другите, точно това някак си съм го игнорирал, просто съм го прочел. И ще ви кажа защо. Защото учебник за пророкуване пише, че само веднъж. И аз, вместо да се съобразявам с Божието слово, си мисля какво пише в учебника. И за колко други неща, както целувката на Юда, както много-много други неща, ние се заблуждаваме, както
сме се заблуждавали преди години, че първо мъдреците са дали своите дарове в обора, понеже всичките картини така пише, така го рисуват. Но истината е, че дървете те ги дадаха в къщата в Назарет. Няма такова слово, където в обора някой раздава подаръци. Няма такива неща. Но искам да кажа, колко по-склонни сме да слушаме други гласове, а да пренебрегнем Божието Слово. И за колко други неща. Да не говорим за двойния дял на помазанието. И още има християни, които питат следното нещо. Ти какво помазание имаш? Имаш ли двойно помазание? Даже има един пастор в България, като се видима, пита, ти имаш ли тройното помазание? А викам си на клас, не знам с двойното, какво правим, че и за тройното, но... И хората си представят следното нещо. Двойно помазание. Значи два пъти по-голяма сила. Не е два пъти, пак ще го кажа, за не знам кой път. И просто имаш повече сила, за да извършиш повече неща, а не по-големи. Да не би чудесата на Илия да са по-незначителни от чудесата, които Бог извърши чрез Елисей. Не. Просто на Елисей чудесата са двойно повече. Тези неща, аз имам повече сила, то си има по-малко сила, то си има повече помазание. Не се хващайте на това, хора. Не се хващайте просто. Имаш ли двойно помазание? Айде сега някой може да говори какво помазание имате сега. Вижте, две мерки големи има. Мярка вяра и мярка на духа. Но няма нищо, аз съм двойно, тройно по-помазан от тебе. Няма такова нещо. Ти имаш сила да извършиш нещата, които Бог е предназначил да извършиш живота си. За толкова има сила. Да не говоря за по-големи и по-малки, това не е сериозно. Да. Сега, ако сипя 10 литра бензин, ще измина толкова, колкото може с 10 литра. Ако сипя 20, ще измина по-дълго. Но едното пътуване и другото пътуване. Ами дайте да хванем Илия да го измъкнем където е сега. И да му кажа, ти как можа само толкова чудеса да извършиш бе човек? И той какво ще ви каже? Или такъв дял имах от дъха. Ами его, той е ученик бе. Той два пъти повече извърши. И кой трябва да ми каже Илия, ами аз имах 10 литра бурел, той беше 20 литра. Това е. За да ме разберете за какво става дума. Да, добре. Има нещо, което си позволяваме да правим с телата си. Особено аз съм си го позволявал. И съм се сблъсквал с много страшни неща. И това е да се преуморявам. Не знам как е при вас, но уморени християни са много много удобни мишени за Сатана. Когато си преуморен, нормално физически си уморен, цял ден си бил на работа. Ден 8 часа или 12 часа. Обаче след тези 12, ако последват и ни други работи, и ни други дейности, това вече е умора, вече става преумора. Знам, че някои са се нагърбили с неща да ги правят не защото много им се иска, а защото други ги натискат. Но доколкото е възможно, уморявайте се, но не се преуморявайте. Защото изкушенията са... усещаш ги по-силно изкушенията. Дявола винаги изкушава.
подига друг начин. Но изкушенията се чувстват много силно, когато си преуморен. Има ли се случи толкова много физически да сте преуморели, чак главата да ви боли? И тя се прибереш и директно с дрехите да легнеш, че да... Ади, той виждате ли самопроклятие да не станеш? Все едно казваш да умреш. Ама ще да ви чакам да си го кръстите, майде. Много измамно. Не можем да хващаме измамите на Сатана, когато сме преуморени, да знаете. То хубаво човек да има пари, хубаво е да има работа, хубавото и хубаво, но и обаче преумората е много опасно нещо, да знаете. Сега тези, които са вече пенсионери, така напреднали във възраст, те ще... Знаете какво ще ви кажете? И за какво беше всичко? За кой чак толкова си давах зор? Защо си давах толкова зор? Когато, вижте, когато няма баланс в живота, това, за това сме говорили, не ни е много лесно в началото да разпознаем, че Сатана не мами за неща. Понякога измамите ги виждаме чак, когато нещата са загърбяни и напреднали. Преумората е едно. Обаче има още една тежест. И това е тежестта на отговорността. Имаме различни отговорности. Мъжете имат едни, жените имат други. Работа имаш, зависи от позицията, имаш други. И когато човек е отговорен, почва да мисли нещата. Какви са възможните проблеми, които може да ми дойдат? Докато очакваш неизвестни или известни проблеми да се проявят, това понатварва сърцето, не само със страх, но това натварва живота на човека. Много интересно в кавички се случва, когато ти си отговорен за някакъв бюджет и има нужда да бъдат купени неща или купено нещо, за което в момента парите ги няма. И един от най-интересните въпроси в живота, който тук всички вие си задавате и аз, откъде ще взема, ще намеря парите. Това носи тежест, разбирате ли? И ако ние не можем, не се научим и не сме се научили да предаваме грижите си на Бога, дълго време ще си задавам въпроса, а това откъде да го взема? А това как ще стане? Тук има хора с коли и машини. Случвало ли се да ви се чупи нещо, на което се произвежда някъде си, но наблизко го няма никъде? Затова като си купувате машини и коли, съобразявайте се с факта, доколко има пазар за резервни части. Сега, някои не си задават, те казват, искам да карам точно е това. И кара той човек нещо изключително ексклюзивно, екстравагантно, и му се чупи нещото. Има нещо много хубаво, което не може да ползва. Вижте, мъдростта е много важна, как спомена брат Коша. Не само за хилядата живи, не са и други неща. Какво преживяваш ти, когато нещата не се движат както ти искаш? Признаваме се, че искаме някои неща да се движат по-бързо в живота, нали? Но ще си признаем ли, че някои неща в живота ни не се движат точно така, както ни искаме? Искаме да се се по магистрали, обаче някой път наши работи тръгват по едни черни пътища
и минават през едни много интересни места. И това, това също натварва хора. Много, много, много да, трябва да внимаваме, да не задържаме задълго претварването и стреса върху нас. А сега, ако някой каже, аз нямам никакъв стрес в живота, не искам да кажа, че лъже, но искам да му кажа, че не е така. Всеки минава през някакво ниво на стрес. Въпрос е колко време напрежението и претварването, което носи стреса, се задържа в живота ми. Това е много важно да, да го мислим. Сега някой ще каже, брат, сега ти много бързо си изми сърцето, да вярваме, да уповаваме на Бога, да предадим грижите и да влезем Божията почивка. Ами ще ви го кажа. Едри четвъртата глава. Да се научиш да влизаш в Божията почивка, един от най-важните моменти в християнския живот. Евреи 4 глава, 3 и 10 стих. Първата част. Затова ние по вярването влизаме в тази почивка. И сега ще кажа, ама те, как са се оказали там? Ами по вярата те въвежда почивката. И сега ти си, може би, ще зрели следващия въпрос. Значи след като се задържа толкова дълго време стрес, напрежение и претварване в живота ми и съм толкова смачкан от грижи, излиза така, че аз не вярвам Бога. Ами по отношение възлагането на грижите, ти не упражняваш или аз не упражнявам вяра. Как разбирам, че съм упражнил вяра? В момента, в който сърцето ми се разтваря и се потопя в Божия мир. И грижата вече не е моя грижа тук, а е грижа на Бога. Но пак, това ще го казвам за не знам кой път. Това не означава нищо да не правиш. Това означава да не си под напрежение. Защо децата бързо се доверят? Като им кажеш, ще го правим това, не го мисли. Баща ти и майка ти имат грижа. И те, се успокояват. И доверят. И те ли правите? Всяко слово ли, което идва от Бога към нас, ние се доверяваме. Добре. Слушах една мисъл, която е вярна. Много вярна дори. Ще го започна от един друг край. Защо някои от оценките не в училище сега за, а за вас може да сте супер. Но защо някои от моите оценки в училище не бяха достатъчно задоволителни? Пример. По една много за мен лично запомня много простичка причина. Учителя, който обясняваше дадения предмет, не можеше да ангажира моето внимание. Знаете ли кои са най-добрите проповедници в света? Това са проповедниците, които хората искат да слушат. Защото като слушат, означава, че внимава. Когато човек внимава, той, значи вероятността да не се покори на Бога е минимална. Когато човек слуша внимателно, означава, че той ангажира себе си да направи, не само да го чуе, но да направи точно това, за което се говори. Затова някои, някои учениците харесват едни предмети повече от други. В повечето случаи. Защото учителя ги предразполагате да слушат. Може да не е лицеприятна дисциплина, така да кажа, не ти съвсем по сърце.
Но ако човека обяснява по правилен начин, има подход, ако е добър педагог, просто искаш да го чуеш. Искаш да го разбереш. Десети стих. Защото онзи, който е влязал, трябва да се там, не е почек. Той се е починал от своите дела, както и Бог от своите си. Чакай, чакай се. Нали, да си Божията почивка означава да възложа всичко на Бога. Значи в момента, в който аз предавам товара си на Бога и влизам в неговата почивка, Бог, вземайки моя товар, влиза в своята почивка. Което е парадоксално, защото по принцип, когато някой ангажира с неговите неща, на теб хичи ти и до почивка. Но тук, когато се предал на своя небесен баща всичко, Бог си почива. Тоест, Божието Слово е било успешно в живота ти и Бог си почива. Ще каже, ей, Бойто дете ми предаде товара си. Сега ще си почина. Значи той ще се почини, Бог казва, аз ще си почина. Звучи знам, обратно на всичко. Обаче, истина е, нали? Истина ли? Истина. Затова като казвам седмия ден, че в почивката са се случили някои много хубави неща, ние. Знам, че ми е малко трудно да го приемете, аз затова не бъдам. Не е толкова важно. Но за мен лично е важно. Да има едно творение, което да отговаря на всички, да отговаря напълно на Божието сърце. Защото аз вярвам, че докато ти и аз сме Божията почивка, това е добър отговор на Божието очакване за нас. Потопени в мира, дълбоко в почивката, а имате предвид, че можеш да вършиш най-тежката физическа работа и ти доверяйки се на Бога да си неговата невероятна почивка. Ами то как да ги вършиш тези неща в този свят, като постоянно ще се появи някой дразнител? Дразнител колкото щеш. Още някой път, като сляза от стъпалата, има там едни много хубави хора, и особено един много хубав човек, каза, къде па, бе? И я каза, дай тази чантичка, аз ще дам каза моята. И аз понякога се шибвам с него. Възможно ли някой да се зарежда с нас и ние да останем на мир? Възможно ли някой да те прави на глупак? Ти го знаеш, той може би не го знае. И ти да не се досваш, че той си мисли, че ти си глупа. Много изкушително да се конфронтираш с хора. Много изкушаващо. Много изкушаващо е. Някъде отидеш и някой бюрократ, чиновник да ти обясня нещо, все едно, ще никой не си бил в училище. И ако ми кажеш дай нататък, той го знам. И... Да. Така, минаваме на въпросите, на които мислено ще си отговорите не тук, смисъл гласно, защото ще настъпи друго работе. Справяш ли се със стреса в живота си? Гледах един филм, че каже нов филм, гледаше. Та е много стар. Питаха един, ти как се справяш, ами... Имам аквариум и гледам рибки. Ами ти? А той каза с водка.
И как се справиш с стреса? Ами, като в таверна, фащам няколко чини, чупя ги и се справя. Така. Сега един много странен въпрос. Вземате ли мерки да избягвате нещата, с които не може да се справите? Което звучи много многозначно даже. И аз искам да направя някакво уточнение. Наясно ли си с талантите в живота си? И нещата, за които наистина си Бог те направи много добър да ги правиш. Това наясно ли сте? Или сте наясно с една част? Добре, отинат, хваща ли се да правите нещо, за което знае, че не мога да направите, но понеже някой, когато зависи или отказал, ще каже, той ще види. И после, понеже ти не можеш да справиш точно със стои, ти не тръгваш да го правиш или го, не можеш да го направиш, ти да го фаниш, да го смачкаш, да го тискаш, да го хвърш го тука, обаче да задоволиш седата си. Добре, следващо нещо. Да поговорим за професионални изисквания. Ако си почнал да работиш нещо, се очаква да имаш работодателът ти да има определени изисквания към тебе. Сега, и аз искам да карам изтребител, обаче не мога да кажа, вижте, водите има пилот, на пилотска заплата, пилотска пенсия. Обаче, ако е възможно, да се качвам никога на самолет. Няма как да стане. Значи, когато си наясно с талантите си, когато си наясно с способностите си, когато си наясно какво си научил в живота и какво ти предстои да научаваш, така се образявате професиите, които си избирате. Защото ще се получи конфликт, ще дойдат при вас, ще искат нещо да направите и ако ти имаш проблем с това, и те ще имат проблем с тебе. Някой ще казва, обучавай се, някой казва, ама аз стои, не ми идва. И ми ще казва, има другия. Мъдростта е, вземайте с неща, които са ви на сърце, може да не ги разбирате, ще се обучите, но не се хващайте нещо, което не ви на сърце. Защото ако не ви на сърце, значи не ви поставяне от Бога вътре. Аз сега със сетите, когато ме карат да правите нещо, което не може да правите, и знаете, че не можете, и въпреки че са хванали, ами кажете, в какви взаимоотношения после ще бъдете с човека, който очаква нещо от вас. Ми няма да са много лицеприятни. И не можеш да кажеш на човека, ама ти искаш нещо. Ами ти погледна ли си длъжностната характеристика, какво ще искат от тебе? Сега обаче има и други неща, с които трябва обаче всеки от нас да се справя. Това са нещата от житейска необходимост. Пак казвам, това са неща, за които трябва да мислите, за да не стават конфликти, конфликти, конфликти. Жена ми много често повтаряш, ей, човек, ти едной цене може да изпечеш, зато и някой път си пекло, за да се науча. Защо? Защото някой път ние няма да има. Никой няма да има. Няма да викам майка ми от Южен булевар да дойде да ми печелица. Тя директно ще ме покане от тях, но това е друга тема. Въпросът е, че от житейска необходимост аз трябва да мога да си пусне пералната, промислокачката, да се изкъра, да се гладя много добре, но избягвам. Житейска необходимост. От житейска необходимост заведам, че се научи да шия копчета, ръкавица да пере и всякакви неща. Винаги да съм и така нататък. Така че не може да се измъкне да кажем, това нещо няма да го правя. Ами, когато жената те помоли, или мъжът ти ще го направиш. Говорим от житейска необходимост, не говорим за някакви експертни, професионални, не знам всички неща. Естествено, че жена ми, слава Богу, няма да кара, ако нещо стане с някоя машина, да каже, виж кой титко, изваждаш го, разглобяваш го, оправяш го. Слава на Бога, слава на Бога, слава на Бога. С една дума, наясно ли ти, което идва отвътре, ти е даден от Бога и може да се справиш с него.
Дори да не го познаваш добре, ти идва отвътре да го разбираш, да го промяваш, да се обучаваш. Брати и сестри, молете се за тези неща, да имате яснота, ако нещо не е ясно. Защото в един момент ще открите, че неща, за които се смятали, че нищо не мога да направите, вие ги правите по-добре от... Слава на Исуса! Още малко... Добре. И минаваме на въпрос, почиваш ли си? Почивате ли си? Ама нали не почувате прекалено много? Другия въпрос, да го задам, защото трябва на себе си да го задам. Някак ще кажа, то няма мястото в църквата, има го в библията. Едем ли правилно, едем ли разумно? Как да ти кажа, брат, сега съм млад, после ще мисля. Но този въпрос следващия няма да го подмина, почвайки от себе си. Смеете ли се достатъчно? Или вярвате на едни други вярвания, които не са библейски и не са от Бог, а от други богове, че християнина трябва да е... Абе, виждали сте хора в ковчег? Колко сериозни ви изглеждат? Някой смята, че толкова сериозни трябва да бъдат. Обаче, ако му дръпнеш устата, може да се успее. За някой като че ли по-важно дали човек е с отворени очи или с затворени. Не казвам, че трябва. Загрижите, питахме. Наскоро гледа как един акробат падна много високо. Ами, тук пък, що се фащат такива работи, се въртят на едни и да ходят на колело, горе-долу. И човека падна. Не ви препоръчвам такива професии да се избирате, не са божествени. Нарушено ли е равновесието в живота ти? Смятате, че всяка разправия, скандал, вражда нарушава равновесието. Но за да се стигне до там, някое друго равновесие, ами ако ти не почуваш редовно, знаете ли колко издебен ще бъдеш? Аз имам един израз, той е мой израз. Може да си го чели някъде, но това е лично мой. Ефекта на чайника. Ами колко дълго свири? На някой свири цяла сутрин. На някой дълго време свири. Чайника ти свири. Ако дълго свири, нещо с яденето, нещо с почивката, нещо с възлагането на грижите на Бога, нещо не е наред. Не спа, защото го мисля. Ами, и на мене се е случило, но знам, че когато го мисля, аз не съм предал грижите си на Бога, зато го мисля. И като почна да го мисля, дяволето идва. Ами, те направиха те на глупак. Вземаха те. Те направиха иначе. Те си мислят, че ти си... Утре, като станеш, отидеш и ще тигнеш всичко във въздуха и ще го оставиш там. Някой път, наистина тяло скарат, иска всичко да се взриви, обаче пусека да не се разнесеш хора. Просто всичко да остави, само парчета да останат и те във въздуха и всичко да е пушек. Някак си да се насладиш. Ами това е много демонично, да знаете. Така, сега един много важен момент, още малко потърпете. Това е много важен белег, който трябва да наблюдавате. Изпадате ли в крайности? Прекалено много ли държиш на неща, които... Крайността е да държиш нещо, което не е толкова важно, по принцип. Ти да държиш прекомерно много и да държиш точно това. Ами някои са крайни, примерно, като тия дори да купуват дрехи. О, каза, ако не е той, о, не. Други са крайни за всякакви неща. То, ако не тори да ми се извини, ще види.
човека няма халхабер, че трябва да се извинява за нещо. Има ли крайности в живота? Аз няма да има, ако ще ми първо не сложи на мен на масата. Това е крайност. Има ли значение какво първо ще сложи? Тя трябва да покаже въжените си, мъже в семейството. Това са крайности, това са ненужни работи. Пазете се от крайности, братя и сестра. Ами ако тя е забравила първалитетна служба, какво е това? Колко често се разгневявате? Колко често минавате в червената зона? Как да ти каже брат майни за замопия? Имате предвид, когато една стрелка удра се в един край, ще последва нещо друго. Колко време оставаш гневен? Задавайте си по някои въпроси. И вижте къде е равновесието и баланса. Защото всичко това ни вкарва в много лоши отношения с хора около нас. И ние си мислим по някои... Това е човешкото мислене. Все другите са виновни. Ами, понякога трябва да се замислим да би ние да провокираме. Не е лошо понякога да се поглеждаме в градинката. Аз имал ли момент, когато Святия Дух ми дава да се погледна отстрани, трябва да ви кажа, че не искам да се гледам. Към. Той ли съм аз? Наскоро един мъж споделил с един друг човек. След толкова години осъзнал нещо, каза, аз чак толкова казал, въобще съм бил. Еми, явно. Когато си гледал някой друг в грешна перспектива, се получава точно това. Да не стане един ден, като се обърнеш назад и да кажеш, аз това нещо толкова ли? Ами то по плодовете се познава. Но трябва плодовете да се бият в момента, а не чакай, че човек какът го няма. Да кажеш, бе, аз. Равносметките не трябва да ги правим само като изпращаме хора в личността или някъде на друго място. Трябва да ги правим всеки ден. Как моят живот влияе върху живота на другите? А не да си казваме, той първо себе се оправи, ще чакаме сега мен да оправят. Не е така, хора. Това не е правилната перспектива. Седна Исус да беше казал, за кога да идвам да умирам за тях? Я малко са по-правя, тогава за идвам. Че толкова не беше дошъл, ни съвсем ще. Щяхме да потънем. Така, Бог ви благослови. Доверявайте се напълно на Божието Слово. Не правете моята грешка. Да запомняте повече неща от книги, а не от Божието Слово.